Може да се каже, че учителя Петър Дънов дава възможност на нас българите да се гордеем пред света, че имаме една духовна школа, която е съвсем равностойна, съвсем равнопоставена на всички модерни напоследък и на Запад, и влизащи у нас духовни течения. Тоест, още веднъж той ни дава възможност да кажем, че да се чувстваме горди, че в България има едно такова явление, едно такова духовно учение, което притежава дълбочината и истинността на духовно слязла от първоисточника, да го наречем така. Трудно е да се каже с няколко думи какво представлява учението на Петър Дънов, но аз ще си позволя да цитирам, макар и не точно, неговите думи. Той казва: учение на Петър Дънов не съществува. Това, което аз говоря, е същото, което Христос е говорил. И още веднъж казва: ако Христос би слязал сега, мислите ли, че щеше да говори по същия начин, по който е говорил някога? Самото човечество се е променило, така че един духовен учител изнася същите духовни истини и принципи, но по различен начин, по начин, по който може да ги възприеме съвременният човек. И още нещо, Петър Дънов казва: моето учение е наука и вяра. Тоест, можем да кажем, че там се дават среща наука и религия, вяра в това учение. Сега, хората, които са последователи на ортодоксалното християнство, биха възразили, защото в това учение намира място концепцията за прераждането на душата, но трябва да се каже, че вече е известно, че и дори има цитати от самото Евангелие, че по времето на Христа това е била също една концепция, в която не е предизвиквала никакви спорове. Не е била странна. Има някои пасажи, в които са останали и от които е ясно, че и Христос е знаел и е проповядвал за прераждането на душата. Той не е проповядвал, просто е бил известен този факт. Това е примерно случката с слепеца, когато неговите ученици го питат поради чии грехове този човек се ражда сляп, своите или на родителите си. Не може едно дете в утробата на майка си да направи грях и за това да се роди сляпо. И друг един пасаж, когато го питат, когато му казват: хората питат, кой си ти? Илия ли си, Йоан или някой от пророците? Какво значи това? Как може той да бъде Илия или Йоан? Това значи, че тази концепция за прираждането си е била част от нещата, които хората, официалната доктрина, така да я наречем. Казвам всичко това, защото има мнения, становища, че учението на Петър Дънов не е точно християнско, а това е източен окултизъм или нещо подобно. Не, напротив, то е истинско християнско учение.